Колко съм среден, да, много. Знаете ли защо? Знаете ли, па ми има во най-новият албум с ликички Светът на Биби. Да. Собирайте сликички, собирайте бързо. И кога ще го попълните албумът, отнесете го во некои от продавниците на Светът на Биби и много ке се изненадите. Да. Затоа што ке добиете подарок.